студиото гост е Зорница Илиева, журналист и анализатор. Добро утро. Добро утро на вас и на зрителите. Както споменах по-рано, нека да се спреме за начало на нашия разговор, именно върху политическите трусове в Германия, които последваха след избора в Тюрингия. Ние избори в Тюрингия, които пък някои хора ги оприличиха като криза въобще на демокрацията в Германия. Има ли криза в демокрацията и как се стигна до това един канцлер да каже, този не ми харесва, изборът е неоснователен, бяха точните думи на Меркел, ако не ме лъже паметта, човека подаде оставка няколко часа след това. Да, но... Това е наистина много кратък преглед на събитията. Вижте, даже за първи път в историята на Германия изобщо един канцлер, особено пък госпожа Меркел, от чужбина да направи коментар. От Южна Африка да направи коментар. Тя там беше на официално посещение относно ситуацията, която е в Тюрингия. Това е бивша ГДР, източна Германия днес, където наистина има промяна в цялостната политическа обстановка, не само в Тюрингия. Това ще се отрази на цялата Германия, като цяло федерацията. Защото алтернатива за Германия, която е в дъното на тези политически трусове, е надясна, крайно дясна, както я определят, нали, в Германия. Освен вече, че има места във всички местни парламенти Ландтага, тя е водеща позиция, основна опозиционна и в Берлин, т.е. на национално ниво. И това създава невероятни затруднения на двете основни партии в Германия, които са в коалиция, които управляват в момента Германия. Християн-демократите на Съюза, нали? Християн-демократическия съюз на канцлера Меркел и Германската социал-демократическа партия, която е срината под 10%. И изборите, които бяха през октомври месец миналата година в Тюрингия, доказаха, че една лява партия спечели 31%, след тях е алтернатива за Германия. Разбира се, Християн-демократическия съюз успя до 20% да спечели, но всички останали зелени, либерали, социал-демократическата партия на Германия, общо са по-малко от 50% от местния Ландтаг, т.е. местния парламент. И това даде възможност на 5 февруари, сега, тази година, при избора на премиер в Тюрингия, да бъде избран човек от либералите. Те имат само 5 места, между другото, в местния парламент Ландтага. С подкрепата и главната роля на алтернатива за Германия. Тоест, едни леви, за да не дойдат левите на власт, които спечелиха най-много гласове, алтернатива за Германия подкрепи кандидат от либералите. И по този, но гласуваха за този избор местните хора от партията на канцлера Меркел, която беше удар за централата в Берлин. Тъй като там има едно решение, разбира се, подкрепено от канцлера Меркел, никога Християн-демократическия съюз да не прави съюз с коалиция с алтернатива за Германия. Обаче с всички останали, те са в обща мега коалиция срещу алтернатива за Германия. Но се оказва, че основните партии губят подкрепата на умерения избирател. Те просто не отчетоха, т.е. ако са подценили алтернатива за Германия, не отчетоха процесите, които текат в немското общество. Точно тези немци, които години наред, защото Християн-демократическия съюз има своя електорат. Нали, той не е малък, те са голяма партия, но те се отдръпват и част от тях гласуват и за алтернатива за Германия. Защо? Защото миграцията, климата, всъщност, въпроса за Европа, всичко това е вече тема на населението в Германия, но не е основна тема в партията ХДС на канцлера Меркел. ХДС и ситуацията в ХДС на госпожа Меркел много ми наподобява ситуацията при демократите в Съединените американски щати. Те са в много дълбока идеологическа криза и съответно губят позиции. Те няма за какво да се хванат. Идентичността на партията се загубва. И избледняват, както казват в Берлин, програмите не само на тая партия. Преди това бяха социал-демократическата партия на Германия, която наистина падна под 10%. Защото ако социал-демократическата партия винаги отстоява, така поне казва по програма, нали, социалната сигурност и работи за нея, почнаха да изпълняват десни
програми. И такива компромиси направиха, за да участват в управлението с Християн Демократическия съюз на канцлера Меркел, че отдръпнаха собствените си избиратели. В същото време партията на канцлера Меркел, нали, Християн Демократическия съюз, тя па реши да олевява, за да може да спечели, нали, повече гласоподаватели, но на практика отблъсна собствените си поддръжници и ги насочи към Алтернатива за Германия, а пък в Източна Германия, хората подкрепят левата партия, която е наследничката на бившата социалистическа партия на ГДР. Защото там има недоволство и съответно неприязан към това, че няма адекватна политика към новите процеси в света. Какъв е според вас основният мотив за това в Тюрингия да се смени изборът на партиите? Да се смени, т.е. гласуването на населението. Да. Точно това, което се опитвам защото да кажа. Защото Алтернатива за Германия участва там. Алтернатива за Германия участва навсякъде. И ако забелязвате... Но чрез нейния вот е избран... Защото вече има решаващо място и е в силата си да може да отстоява собствени позиции партийни. Добре, ако в Германия не се приеме един демократичен процес, като справедлив и неговото решение, точката, къде ще се приема друга? В момента има преоценка и в двете основни партии. Християн Демократически съюз и Социал Демократ, те си сменят устава даже в момент. И двете партии. Има едно отрезвяване, защото напредъка на Алтернатива на Германия, която тя дава отговор на в момента на тежненията на голяма част от германския народ. На хората, защото миграцията, бежанците, които са там, които бяха приети охотно, нали, знаете, в момента непрекъснато терористични актове, вижте сега, че последните, които ставаха, даже самия факт от вчера, че има германци, които организират нападения над джамии, над мюсюлмани, над бежанци, всичко това е сигнал, че обществото се тревожи от проблеми, които са от друг характер. И на тези именно проблеми отговаря Алтернатива за Германия. Затова тя печели при върженици и това няма как да не тревожи канцлера Меркел. Даже в Берлин има анализи, в които казват: нека си припомним събитията от 24-та година, когато работническата национал-социалистическа партия подкрепи едно коалиционно правителство в Берлин, за да не дойдат левите на власт, след което стана коалиционен партньор и после това е партията на Хитлер. Да. Завзе цялата власт в страната. Казва, това са процеси, които исторически, които трябва да бъдат сигнал за Християн Демократическия съюз, въпреки че да се прави аналогия. Между Алтернатива на Германия... Трябва ли да се прави такава аналогия? Не е ли погрешно това? Не. Това говори, че има сили, които налагат тази аналогия. Защото нашите зрители, ако напишат сега, говорим за Алтернатива за Германия, може да има хора, които не се интересуват от този момент и това е тяхно право. Но ако напишат Алтернатива за Германия в Google, виждате какви епитети популистка, ще излезат. Популистка, крайно дясна, фашистка, расистка, нацистка, антиимигрантска. Заглавия в вестници в Германия, сатаната. Фашистите вече маршируват, нали, по улиците на Берлин. Точно за това кам. Такива сравнения, такива нови. Разбира се, че това се прави с целенасочено, за да могат да отблъснат, нали, редовия германец от пристрастия, които... Настроения бих казала по-скоро към Алтернатива за Германия. Но факт е, че се породиха не само в Германия. Такива. Те са движения, те са партии, които отстояват други принципи. Дори стъпването на позицията да се върнем към националната държава, към интересите и суверенитета на отделната държава в рамките на Европейския съюз. Всъщност Салвини с тези реплики спечели изборите в Италия. Разбира се. Нито Салвини, нито Люпен в Франция, която също е във водещи позиции, даже повече има привърженици в момента, по социологически проучени от президента Макрон, те не казват, излизаме от Европейския съюз, примерно, но искаме да го реформираме. Искаме да върнем ролята на националната държава, на суверенитета на нашите страни, да решиме проблемите, да превърнем съюза такъв, какъвто е бил в началото сега. Това са течения, които в момента протичат в Европа и на които в Берлин явно не е даден отговор своевременен. Затова сега в момента при тези шокиращи за Берлин, нали, резултати от изборите, сега на 23-ти в Хамбург са следващите избори и там се очаква същото. Ролята на Алтернатива на Германия да бъде такава, че тя да определи кой ще бъде следващия премиер там и участието в местния Лантаг, което говори, че трябва да се създаде една
алтернативна политика, ако искаш да ги оборваш, а не да ги порицаваш и да им казваш, да ги отхвърляш тотално като несъществуващи. Да. Факт е. Всъщност те изграждат в момента партиите на статуквото. Германия изгражда такава концепция анти-АЗГ, а не промяна точно за съответно идеологически. Но как да привлечем въпреки всичко, има трезви гласове на аналитици в Берлин, които казват, че редовите избиратели не харесват, когато има личностни конфликти, когато се създават недоразумения в основните партии, те просто ги изоставят. И тук се получава точно така. Защото, примерно, вземете в Християн-демократическия съюз. Карен Бауер, нали, подаде оставка. Тя беше наследника. Наследник, избрана от Меркел. Да. Не можа да се наложи като сега лидер. Направи, разбира се, направи. Но срещу нея с най-големи шансове е Мерц. А той е проамерикански настроен. Той е консерватор до мозъка на костите си. Той ще... партията, ако я спечели, нали, своята лидерска позиция там, каквито са амбициите му, той ще я в дясно ще я върне. Изключително в дясно, т.е. да отнеме електорат от Алтернатива за Германия. Това е, например, една от целите. Но това дали ще се хареса на редовия избирател, това, че АКК или Карен Бауер не успя да се наложи като силна личност, и дори като министър на отбраната, имайте предвид, да модернизира партията, да изведе на позиции, където да има облик, нали, нов съвременен облик, да обърне политиката и по начин, по който да привлича привърженици, това е факт. Но канцлера Меркел беше поставена в една ситуация, в която и се поиска оставката. И даже ирония на съдбата е, че кой я защити? Социал-демократите, т.е. нейният партньор в управлението, които и без това са сринати. И те защитих и казаха, в момента няма личност в Германия, която да замести канцлера на Меркел в тази ситуация. Вижте какви събития текат по света и в Европа. С целия си авторитет за канцлера Меркел. За финални думи, какво отражение ще има това за целия Европейски съюз, това, което се случва в момента в Германия, защото ако сега е началото, то ще има развитие и след месец, два, три, когато достигнем наистина неговия окончателен резултат. Ще има сериозни последици за Европейския съюз. Силен шанс за президента Макрон, който е с амбиция за лидерски позиции в Макрон Европейския съюз. Макрон остана без кандидат в Париж сега тези дни заради секс скандал на неговия кандидат. И представете си фактите, от кого са изнесени? От противник на Путин, който Франция сухота прие, нали, му даде гражданство и го устрои там. И той най-накрая извади такива нелицеприятни факти за кандидата на Макрон за кмет на Париж, че трябваше човека да си подава оставката си. Такива са игрите на днешно време в политиката. Всички правила, които имаше в областта на дипломацията, протокола и старата демократична система, някак си останаха в миналото. Сега, как ще се канцлера Меркел, как ще се справи? Това е най-любопитният въпрос. Не, защото аз търся какво отражение ще има в Европа, защото хора като Юнкер, хора като Меркел, те бяха лицето на Европа през последните години. Юнкер вече няма да има тази роля. Няма да има тази роля. Но Меркел все още я има. Има я, въпреки че там Урсула фон дер Лайен, знаете вие, че е избор на Макрон, а не на Меркел. За този пост, който взема в момента. Да остане време и за кратък коментар по другата тема. Завърши 56-та международна конференция по сигурност в Мюнхен. България също имаше своето представителство там. Господин Бойко Борисов, госпожа Захарева също се изказаха пред медиите. Може би няма Нашите медии. Да, в интерес на истината май не им обърнаха много внимание. Интересен коментар дойде от Захарева за Македония. Продължаваме да лобираме за Македония в нейното присъединяване. Но има една реплика в речта на френския президент Макрон, където той казва, има държави в Европейския съюз, които подкрепят на думи членството, т.е. кандидатстването за членство на Албания и Северна Македония в съюза, а в същото време работят за отказ и неотваряне на този път. Кои са тези държави според вас? Естествено, той не споменава такива държави, но самия факт, че го каза в речта си, една реч, която защитава позициите на президента Макрон. Вече споменах, нали, за амбициите му за водеща роля в Европейския съюз, за реформите в Европейския съюз, за европейската сигурност, за създаването на обща такава европейска сигурност, обща външна политика. Но тази конференция за сигурност е наистина много любопитна, защото, както каза Ишингер, който е председател нали, така, на организационния комитет, създаващ тази мюнхенска вече традиционна конференция за сигурността, всички чакахме и дочакахме речта на външния министър на Русия Лавров.
Тоест, Русия беше една от темите, която нито един от... Там присъстват 40 представители на държавите. Световните сили, разбира се. Какво ще каже точно Лавров и политиката на Запада към Русия. Темите Сирия, Либия, Балканите бяха така малко, в смисъл Западните Балкани, сега продължава среща за Западните Балкани, нали, в Брюксел, но те бяха оставени така в, не бих казала в периферията, но не като основна тема. Защото и Помпео, речта на Помпео, за да каже Запада, нали, ще спечели битката с Русия и Китай. И веднага опонентите от другата страна казват, вие виждате какво казаха, че не може да се воюва по този начин и Русия, Китай и щатите да решават световните проблеми без участието на Европейския съюз, примерно на останалите държави. Защото в изказванията на някои от представителите имаше въпрос. Макрон също го каза. Турция нахува в Сирия без да уведоми съюзниците си в НАТО. Съединените американски щати се изтеглят от райони в Сирия без да уведомяват съюзниците си в НАТО. Каква е тая политика на организацията, нали, примерно на НАТО или на целокупния Запад? Тоест, появяват се едни такива критични забележки, които не казват, ние ще закриеме НАТО, но просто иска се промяна. А тази промяна се иска и от гражданите на Европейския съюз, на Европа. В Германия едно, на територията на целия Европейския съюз. Обща европейска армия, можем ли така да го... Обща европейска армия е въпрос... Обща европейска отбранителна система... Може би след напускането на Великобритания от Европейския, защото това беше голяма спирачка точно в тези посоки. Може би ще е по-лесно, но няма да е за година-две. Да. Ще отнеме много време. Разбира се, процеси, защото вижте, Съединените американски щати открито го казват в лицето на президента Тръмп. Европа да си поеме грижите за сигурността, ние вече Дигайте не можем да издържим. Повече пари няма да ви даваме. Просто и Европа просто без някой чак толкова много да я притиска, ще бъде принудена да предприеме такива действия. Въпросът е тези действия да не са насочени срещу дадена страна, в случая Русия, или намеса във вътрешни работи на страните, защото това ще бъде проводник на една проамериканска политика. А виждате, че настроенията в Европа, особено вижте сега какво всъщност направи... Всъщност се осъзнава вече, че това е проамериканска политика. Ако преди се осъзнавало, но не се казва. Да, ама американците сега въвеждат примерно за европейските самолети. Какви ми? Да, те стават непродаваеми или колите на територията на Съединените американски щати. И това си е де-факто търговска война. Европейския съюз, който е най-мощният в света. Протекционизъм от страна на Съединените американски щати. Разбира се, това, което те провеждаха към Китай и продължават да го провеждат към Китай. Китай също беше част от дискусията и влезна доста остро тази тема. Освен коронавируса, разбира се. Китай като търговска машина. Аз се си мисля, че Китай винаги... Нали знаете, китайската капка е измислена от китайците като отмъщение, така че се си мисля, че когато някой се заиграва не само с руската мечка, а с Китай като... Защото и Китай е империя, ще има последствия. Така че би трябвало света вече да осъзнае, че са необходими такива промени, които да дадат възможност всеки да защитава интересите си, без да се намесва във вътрешните дела на другите. В заключителния документ участниците в срещата подкрепиха прекратяването на огъня, което влезе в сила на 12 януари. Обещаха също така, драги зрители, да се въздържат от намеса в либийските дела, предложиха създаването на единно правителство и започване на реформи за възстановяване на държавността, разрушена от намесата на НАТО преди почти 10 години. Което е политика, между другото, на Москва. Която... Разрушена от намесата на НАТО преди почти 10 защото години. Защото в речта на Лавров беше... Те, кои са в НАТО? Кои го разрушиха, нали сега? В Лавров, изказването на Лавров има предложение световните проблеми да бъдат решавани в преговори между страните членски на Европейския съюз. Основните пет, които са там, вие ги знаете. И ролята на ООН да бъде издигната при решаване на тези кризисни ситуации. Това е тема на друга, защото съвета за сигурност на ООН от години според мен не функционира и не веднъж сме говорили точно, налага едностранно решение от страна на един играч. Да, както е към този момент. Много ви благодаря за анализа, който направихте в минутите на Добро утро, българи.